Абе, тук на това ли да излезем или отстрани? На понтона по-добре. На понтона? Ниско ще дойме. Много ниско ще дойме от понтона. Нема. А? Нема. Или отзаде на брега, ако искаш. А? Да, е там. Края на понтона. Най-топата му част е или А? на дълбочина до това? Какво? Е там. Само, че внимай железото. Пресегни се там насреща. А? Опа. Стъпи ли? Да. Къде че връзваме? И ски как пъти, как се очерта, как влиза в това. А това всичко беше връче в вола. Повръзвай някъде тук и това е. Айде. Можеш ли излезеш? Па ще мога, да. Предполагам, не знам. Чакай се. Че аз снимам зафирата. Фани камерата, ако искаш за малко. Така снимаш. Държи. Тя снима в момента. Така че мога ме снимаш и мене. Гледай там го това. От телевизора. Ебре! Иха! Чак, че тук... хладно. Как се спира това? Да, бе. Успешно. Виж хората, за които с оффроуд тен имало, разбираш? Не е като нас. Ей, какво това е? Това го нямаш ли? Скикни си. Да заснемеме пътя и палатката. Тук щети. Топографско заснемане ли прави? Топографско заснемане, да, на палатка. Хана. Чай ви снимам залива тук, че... На Барбер. Ей, тук що косторец и кленец сме фанали. Верно е. Не е лъжа. Много хубаво заливче, враче. Перфектно е. Okay. Страхотно. Красота. Да, тук си е за муха, за всичко.